Слави готови. Що сети червено? Опа! Това е видео. Проблема е колко секунди. Ама не мога да разбера това схемата. Коя е схемата? Коя е схемата, извинете? Коя е схемата, кажете? Ти видео ли правиш? Видео правя в момента, да. Аз сега реших, че зеле трябва да правим. Не зеле, схемата. Каква е схемата, господине? Имаш време на ето номера. Така са жени... Така ли стана, бе, тия сте пред мене ли? Чакай, мамо, кой номер? 10. А? Господин Тишка, нещо да кажете по въпроса? Така излиза. Последен? 22 номер. Последните ще станат първи. Закъснение. Аха. И кажи да... Казах. Радостен съм, току-що получих информация, че моя братовчет Драгомир Тодоров, кинорежисьор, е получил голямата награда на София Филм Фест за филма си дебют Подслон. Драго Шолев, моята рода. Да се похвали. Братовчет, след всичко. Има време за още едно спускане. Дай Тоше, дай! Това е попаднал в световната мрежа. Това допинг ли беше, извинете? Не, това е Red Bull. Red Bull. Red Bull, не? Или Monster, това много съм гледал. Аз имам най-последен. Трябва. Red Bull. За да се намази. Не. Имам и вазелин. Всички имаме. Добре. Добре. Оле, Милана! За протокола. Николай Дончев е оператор. Очакваме перфектно спускане. Като Форлойсър. Камерамен ще стартира ли или Стартира. прави материал? Ще правим тон номер материал да стане. Още има там. Още джитка. Аз ще го настигна. Дойди. Хайде. Старт.
Ей!